Здравейте хора, аз съм Деси и сега ще ви покажа как да си направите свещник от кенче. За това ще ми е необходимо една свещ, едно кенче, разбира се, ножица и прежда или нещо, за което да вържете свещника от някъде. Сега, първо кенчето го режете на линии, ето така. Момент. Направо ще се върна, когато е готово. Така, трябва да се получи нещо такова. И сега просто ги натискате надолу. Ето така. Така, след като ги притиснете, се получава това. И забравих да кажа, че линиите трябва да са еднакво широки и да внимавате да не се порежете, защото аз не внимавах, се порязах. И сега вътре първо момент отгоре тук на това закачате преждата или там каквото имате, завръзвате и ето, готово е. Може да го отсветите, ако искате, в някакъв цвят. И просто вътре момент само вътре слагате свеща и ето, и може да го закачите някъде, да запалите свеща и ще ви свети, когато е тъмно. И това беше от мен. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа, ако искате, и чао!